Добро утро! Епизод номер 207 на сутрешното продаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров и темата за днешния епизод е бъркане на целите с задачите. Идеята за епизода тази сутрин се появи докато чета книгата на Рей Далио «Принципи», която между другото вече има и на български език от издателство «Исток-Запад». Та, в един от работните принципи, това, което препоръчва Рей Далио като менеджери, да не се прехвърлят или делегират отговорности на хора, които не могат да правят разлика между цели и задачи. Бъркат ги двете неща. Сега, аз не съм съвсем на същото мнение като на Рей Далио, да не се прехвърлят отговорности на хора, които не правят разлика или ги бъркат, защото те могат да не правят разлика или да бъркат целите за задачи в определен момент, но вашата роля като ръководител на екип до голяма степен е всъщност да помогнете на тези хора да израснат и да се развият. И в момента, в който видите, че хората правят или не разграничават целите си от задачите, всъщност да ги подкрепите. Малко по-нататък в епизода ще видим как, но нека в самото начало да стартираме с това по какво може да разпознаете, че определен човек не прави разлика между цели и задачи. А може би и вие не правите разлика между цели и задачи, както и аз, докато всъщност не се замислих и така не вникнах в една от схемите, които са в книгата. И най-лесният начин, по който може да разпознаете дали един човек, включително и вие, правите разлика между цели и задачи, като зададете един много елементарен въпрос за статуса на определен проект или нещо, което сте делегирали като отговорност, да попитате човек какъв е статуса му към момента. А ако получите синтезиран отговор, който ви дава статуса към момента, и какво предстои да бъде свършено, за да се приключи напълно проекта, това означава, този синтезиран отговор означава, че човек е фокусиран върху крайната цел на проекта или на задачата или на отговорностите, които са делегирани. Ако получите обаче въпрос, в който описанието е просто като един пътен разказ и отчет за статуса, т.е. на същия въпрос, какъв е статуса на проекта към момента, и почнете да получавате обяснение от рода на това: хори, опитахме се да говорим с Еди кой си, очакваме потвърждение от трети, помолихме Еди какво си, изискахме нещо друго, т.е. човекът почва да ви разказва какъв му е бил списъка с дейности, едва ли не, ако си отворите Microsoft Project, нали, какво е набил в Microsoft Project на най-микро ниво. И това не е идеята, да имате хора, които просто се отчитат какво са направили или да ви разкажат какъв им е to-do листа. Препоръката на Рей Далио е да не прехвърляте отговорности на хора, които бъркат двете неща, цели. Т.е. хората, които са ориентирани към целите, имат яснота какво трябва да се свърши, са ориентирани към крайния резултат, към статуса му към момента и как да затворят делтата към от настоящото положение до крайния резултат и визията, която имат изградена първоначално. А хората, които така бъркат крайните цели с просто споделяне на задачите си, те са по-детално ориентирани и всъщност понякога дори може да влизат в такъв оправдателен режим. Могат да бъркат усилията си с постигането на резултати. Това не означава, че не трябва хората да се превръщат в мишени на обвинения. Точно обратно, това ще цел всъщност да им помогнете хората да си свършат добре работата, което в никакъв случай не става през обвинения. По-интересният въпрос е обаче какво правите тогава, когато от една страна хората ви нямат тази зралост да правят разлика между цели и задачи, и да речем, може би 80% от хората, с които работите в екипа си, да са в това състояние. По-интересният въпрос е наистина как им помагате от една страна да правят разлика, и то не заради правенето на самата разлика, а просто за да могат наистина да
имат по-фокусирано внимание върху това, което трябва да се случи, а не да влизат в разказването на истории, да си хабят времето и въобще да срещите да се превръщат в едно, в една типична студена точка. За студените точки има предишни подкасти. Та, замислете се какво може да направите като менеджер тогава, когато хората са ви в режим да влизат в истории, вместо да се фокусират върху това докъде са стигнали и какво е необходимо да направят. А това, което е необходимо да направят, понякога може да е свързано и с това да изискват и от вас подкрепа. Най-лесното нещо, което може да направите, естествено, е да се фокусирате върху начина, по който те се придвижват и изясняват яснотата за това какво трябва да бъде свършено, а не да влизате в режим на задача, да им казвате какво да се прави. Това е най-краткият начин. Сега, интуитивно и инстинктивно може да ви се приска да скачате с готовите решения, да... и не само това, дори понякога и да свършите нещо вместо самите хора, но по този начин по никакъв начин не им помагате дългосрочно, а просто им създавате, има един термин, който се нарича learned helplessness, т.е. през това поведение всъщност вие им помагате тези мускули за критично мислене, за самостоятелно вземане на решение да атрофират малко по малко. Така че тук вече идва вашата работа, на първо място да осъзнаете кой е най-добрият начин да подкрепите хората си, и то е в никакъв случай не е да им давате конкретни решения и да още по-малко да вършите работата вместо тях. Първо това нещо да така непрекъснато да ви е в съзнанието. И втория начин вече идва по какъв начин наистина да развиете критическото им мислене. И най-лесното нещо е, нали, през въпроси, през фокусиране върху крайната цел. Това на повърхността е така. Но по-дълбоката истина е, че трябва, тук е вече вашата роля, да влезете в режим, в който да едновременно да посрещнете хората си там, където са, т.е. на тяхното темпо, но също време да ги предвижите малко към ръба на техния комфорт и знание. Т.е. да има малко разтягане, но не до такава степен, че да се депресират и да се откажат. Обаче да се усетят предизвикани в режим на израстване, а не предизвикане в режим на обвинения. Това е изключително важно и това основно може да го направите, ако на първо място сте вие самия сте в режим, в който изключвате обвиненията и сравненията. Това може би е лесно да се каже, не толкова лесно да се направи, но най-лесен начин да може да се прави е просто да се тренира или да се прави систематично. Нищо не може да замести практиката и това подпомагане на хората ви да развият самостоятелно критично мислене и не просто да ги зачерквате заради това, че не бъркат примерно определени неща, както в конкретния случай е и заглавието на този подкаст епизод, бъркат целите и задачите. Това е окей, никой не се е родил научен. Въпросът е вие как работите с тях. Но това обратно към темата е изключително важно вие сами за себе си, дори може би и с вашите менеджери, да си подравните разбирането за какво означава цели, какво означава задачи, и дори когато от вас се изисква статус репорт за нещо, и дори всъщност никой да не го изисква на ниво, т.е. дори да нямате менеджер над вас, но тогава, когато съобщавате статусите на проектите си към екипа, не да влизате в режим на отмятане на to-do листа, а по-скоро докъде сте стигнали, може би има място да утвърдите усилията на някои от хората си, но фокусът да бъде върху постигането и затварянето на тази разлика до крайния резултат. Това беше за днес. Каня ви, преди да почнете да помагате на хората си да правят разлика между целите и задачите, да го направите за себе си в рамките на днешния ден и да видите как ще се промени деня ви. Хубав ден ви пожелавам и до скоро!